Здравейте! Вие сте с рубриката Дете и род. Днес ще си поговорим за една дългоочаквана тема, поне за мен, а именно темата за душата. Сега ще ви покажа според мен как изглежда една душа. Според мен ядрото на душата е сърцето и крилата се разпръскват, когато един човек почине, нали? Крилата все едно се разпръскват на малки парченца, когато трябва да се прероди душата, те се събират от други души, за да станат така крилата, нали? Трябва да се съберат като тетрис и за да стане цялостна душа. И сега ще задълбая една друга тема, а именно аурата. Когато, примерно, някакъв човек падне на улицата и се оплаши, аурата му се разпръсква и аурата попива всичко около него, например, миризма на лавандула, плачещо дете. И когато човека се успокои, когато аурата му се събере, миризмите, всичко това, което аурата е попила, дълбоко в него всичко попива и когато примерно се случи да усети пак миризма на лавандула, не знае защо той е тревожен. И много хора се чудят защо примерно би трябвало повечето хора да обичат миризмата на лавандула, защо е тревожен. Защото преди му се е случило нещо, което не е окей. Не, че не е окей, а нещо, което... Нещо шоково. Да, нещо шоково и когато аурата, нали, му се разпръснала и тя е попила миризмата на лавандула. И всъщност, поне аз, когато един път се оплаших, мама и тати ме заведоха при една баба, която бае, и всъщност, когато бабата хвърля брашното, символично, все едно аурата му се разпръсква на човека и всъщност, когато тя събере тя всъщност, като го хвърли, то се отпечатва нещо и това е от какво си се оплашил. И когато бабата, нали, събере брашното, тя го... Дава на огъня. Да, тя го дава на огъня, поне при мен на едно котлонче беше, и с един нож там казва нещо. Всъщност му казва, нека страха да излезне от детето, нали? Говоря за себе си. И така няколко пъти с ножа го нацепва. И всъщност мен беше много интересно и разбрах... Помогна ли ти тази баба? Да, помогна ми. Значи, когато трябваше да говоря преди баянето, нали, някакси се една тежест над мен. Говориш за случилото се? Да, когато говорих за случилото се, една тежест имаше върху мен все едно. След баянето, все едно аз гледах отстрани на случката. В смисъл, все една съм наблюдател, а не участник. Да. И мен това много ме радва и всъщност наистина за мен от това, тези баби вършат чудесна работа. Да, поне за мен тези баби наистина вършат прекрасна работа. И това народно древно знание е хубаво да се предава и да го знаем и да го ползваме по най-добрия и полезен начин. Да, за всички. Много, Кристи, беше много интересно това, което разказа. Съм сигурна, че ще е полезно на други деца като теб. Надявам се. Че и на възрастни. Да. Да, благодаря ти. И аз благодаря. До нови срещи. Чао. До скоро.